Дами и господа, добре дошли в епизод номер 4 от моето Майнкрафт целяване. В днешния епизод съм наумил да направим не конюжна, а хамбар за животни. Сега, между епизодите съм направил някои неща, някои много дребни неща. Сега да вземем материалите. Това ще го оставим там. Сега трябва да съберем необработено дърво. Сега, тук животните вече ги няма. Преместих ги ето тук. Тук. Да. И ако мисля, че не съм казал за портала, да, направих си портал. Ето тук, където виждате тази къщичка, съм направил къщичка за Enchanting Table, за мината. Да, мина. Да се надем. И... опа. Сега, трябва да отидем да насечем дърво. Ама тези дървите няма да ги сеча, защото са много яки. Ще насечем около 20-30 дърво. Аз този хамбар съм го правил на креатив, доста хубаво се получи и сега мисля също, че много хубаво ще се получи. Трябва също да покопаем малко. Чувам паяк. Направих си и лък. Да. Добре, къде е този паяк? Дразня ме. И си мисля, че всеки един момент ще ме нападне в граб. И аз тук се стресна. Сега колко дало? 17. Извинете, че съм настирал, но малко подсвърчам. Нямам как да сте забелязали. Хамбара ще бъде малък, няма да е огромен. И съм си фанал коне също. Имам седла. Във втория епизод мисля, че видяхме майншафта в тук за къщичката на Enchanting Table. Вече съм го обзавел, но е много празно и затова от всяка една страна ще направим ход тук и ще има пътечка. Обаче да осветим малко. Няма да е лошо. Така, опа. Целият моя лапис лазули, ето тук съм го пренесъл. И не съм се енчантал още нищо, защото нямам левел. И стига до 30 левел. Брек 3, интересно. Така, 32 дърво мисля, че ще стигне. И да отидем да почнем да строим. Това не трябва. Сега... всички ли материали взех? Да. Сега... дървото... тук. Започваме с... дръпни се. Това тук. Това тук. Това тук ще е входа и от тук почва да се стъмнява. Да. Така, ще легнем да спим и продължаваме с строежа. Нищо друго не съм правил в между епизодите, освен тази също пътечка. Забравих да ви я покажа, но вие сигурно сте видяли. Защо пак отгладнявам толкова бързо? Опа. Така, да спим. И да почваме да строим. Мен ми трябва доста крави, защото такива параджоли, кравишки параджоли ми харесват най-много. Защото запълват също най-много ядени, нали, най-много бутчета. По 4 бутчета запълват. Сега да има само някакъв крипър тук да ни дойде зад гърба ми и да ме убие. Така,
Мисля, че тук това беше 4 блока. Това тук е 3. А това тук е 4. Така. Така ще го направим. Доста е... Тук за какво не съм сложил врата, забравя съм явно. Доста е лесен начин на строение на хамбара. Покрива... Той също е много лесен, обаче малко повече време може да ви отнеме. Така че се дръпнем тук. Диамантената кирка вече се... Дръпни са. Диамантената кирка вече се взех у мен. Просто така. И това тук. Дръпни са. Дръпни са. Абе дръпни са, бе. Ще убия. Добре, ти умираш. Какво се прави? Не се дръпна. Да. Така кирката много бързо ми се... лопатката много бързо ми се изхабява, затова няма да го правя. Сега това тук е 1, 2, 3. Та крава ще убием. Грешка. Две, тук го правим 4 блока. Така, дървото няма да ни стигне. И ще ходим да събираме още. Така, ние пак сме тук. Отидох, направих лека пауза. Едно зомби за малко ме уби. За малко. Може след това да отидем до Ада, да вземем малко голстоун. Така. Покрива е сравнително лесен. Не е въобще труден. Така. Да започваме. Само да приберем това дърво. Къщата. В другия епизод не знам какво ще правя. Размислил съм всъщност едно нещо, където е доста яко. Сега... Това тук. Това тук, това тук. И... готови сме да почваме да строим покрива. Спомням си го покрива как беше, защото го направих това преди 5 дена някъде, преди да почнем поредицата. Просто си правих така хамбарчи за животни и стана много яко. Трябва да взема дърт да се изкачвам. Също имам и дини и тикви, което е доста хубаво. Сега, какво ще да взема от тук? Аз ще да оставя... Ще да взема дърт по-скоро. Така. Така, сега. Тук беше... Трябва да го дигнем с един блок по-нагоре. Точно така. Паднах. Няма нищо. Сега слагаме тук стълби. Така. Сега това е малко по-трудната част. Готово. Так. Опа. Целият покрив ще бъде от каблстоун, както виждате. Пак ли падна, бе? Приконече. Сега как ще излезнем? Дръпни се, бе. Тъпкон. Така. Сега...
Това трябва да го чупим. За жалост. Така. Ще направим лека пауза. Така, мисля, че вече сме готови. Само последните штрихи да добавя отзад. И трябва да пробваме някои коне. Бързи ли са, скачат ли високо. Сега ще ги пробваме да вземем седлата отвътре. Тук да поставим слапчетата. Опа. Така изглежда по-хубаво. Може да не се забелязва, но аз знам, че там и ще ма кефи. Така да обревем тръстиката, дините и тиквата. И да вземем седлата. Опа. Чупих семето. Готово. Така. Да отиваме. Не знам дали сега ще отидем в Недъра. Други епизод ще направим. Няма да ви казвам сега какво ще направим, защото го пада в изненада. Сега разставим всичко. Това е тук. Не. Така. Сега. Това тук. Това вземе. Сега да вземем седлото. И двете седла да вземем и броните също да вземем. Да. Тук имаме брони от ландшафта. Ако имаше кучета наблизо, ще си взема, защото имаме немтак. Опа. Да хубаво се получи според мен. Сега. Да видим дали ще стане. Май ще му трябва да му даваме ябълки. Ай, заобичаме. Ето, заобичаме. Ще няма да влезе вътре в него. Така. Само трябва да изберем име на коня. Сега, този кон също трябва да ме заобича. Айде. Да, доста бавно става. Добре, няма значение. Сега как ще пробваме коня. Така, кон, идвай. Тук. Така, бързичък е. Само да се направим на газари. Да се направим на газари. Опа. Така. Не става. Както и да е. Не скача чак толкова много, но е доста бърз. Не чак доста, но е нормално бърз и това ми харесва. Вече няма да използвам краката. Ще използвам краката на коня. Сега не знам точно как да го кръстим. Обаче няма. Трябва да си го. Нямаме Енвил. Да, нямаме Енвил. Арена не ми се хаби сега за Енвил. То колко арен му трябва? 27, 28, 29, 30, 31 айрон. Еми 31 айрон и ми остават 34. Няма да правим Енвил. Той кон се казва Джон. Се казва Джон, ще го наричаме Джон. Ама няма да му пише името Джон. Жалко.
Но това ще бъде всичко за този клип. Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, дайте една ръчичка нагоре, абонирайте се, харесвайте и до скоро!